अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। Hazrat Masih Maud al-Islam je na istinska sluga na Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kogo to Allah Ta'ala izbrale, че na той да движи нещата на Hazrat Masih Maud на Hazrat Muhammad sallam на по-напред. Това мисия, който е на Hazrat Muhammad sallam е той да движи и каквото той е получиле чрез Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam е получиле от Hazrat Muhammad sallam е получиле едно място. Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam е казале, че всичко не е нещо е пророчеството е не е важно. Важно е такъв начин, че Allah Ta'ala е дале на него. Тези блага, всички, които обещания Месия Hazrat Masih Maud al-Islam е получиле, той е получиле чрез Hazrat Muhammad sallam и Allah Ta'ala тези блага и това възнаграждение за него, за това е дале, че той е бил истинска слуга на Hazrat Muhammad sallam и има много силна обич и той самия той е казал, че не е достатъчно, че да има свършено изпълнение, защото когато има свършено изпълнение, този човек пророк не може да стане. Да, от народ също да е от Hazrat Muhammad sallam и да е пророк след Hazrat Muhammad sallam. И когато тези две неща се съберат, тогава може да стигне на този ниво, че той да стане на пророк, защото в това няма обида за Hazrat Muhammad sallam, даже блясък на пророчеството още по-силно блести. И затова на този време на Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam той е обещания Месия е бил на от неговия народ и е обичал най-вече от всички на Hazrat Muhammad sallam. Заради тези две неща Allah Ta'ala е правил на него пророк и обещания Месия. Значи той е станал пророк заради това, че той е бил от народа на Hazrat Muhammad sallam. Това е един много силно условие. И второ това е, че той е обичал най-много на Hazrat Muhammad sallam. И след това Allah Ta'ala е подкрепил на него и е показал своето знамение за него и света е обърнала внимание към него.
आपके हक में निशान दिखाकर И това, както продължават тези знамения, както той е претендирали, до днес ние гледаме, че Аллах Таала подкрепа на него и тези, които добри, набожни, скромни хора има, те от това получават полза от това и влизат в неговия кораб, който той е правиле, значи влизат в неговия джамаат, но тук също той е изпълнявале на своя господар и който ниво той е и блага, който е получиле Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, и след него само тези хора получават тези блага, които са след него и са свързани с неговите халифи. И днес също Аллах Таала на набожните хора, на добрите души, показва своето знамение и те разбират истина и влизат в правия път. И те всеки ден хора, безброй хора влизат в джамаат Ахмедия и да бъде доказано това, че след него неговия халиф също, неговите халифи също Аллах Таала подкрепа и дава знамение. И както Аллах Таала е подкрепил на него и дали знаци за него, така Аллах Таала след обещания Месия, неговите халифи, Аллах Таала показва на хора с тези знамения. Сега искам няколко случки да разказвам, които са гледали хора чрез сънища и са получили знаци от Аллах Таала от различни държави в света и от различни места. В различни светове са тези хора и различни раси са тези хора. Не са от едно място в света, всякъде тези хора има. От Гамбия един шейх сахеб, господин шейх сахеб е писале от едно село Велингра. Господин Модуниджи сахеб от село. Той е 2003 година, на края на 2003 година, той е познале джамаата чрез един проповедник. Той имаше връзка с Теджания. Това е Теджания фирка. Теджания група е много известна, но той не знаеше за религия, както обикновени мусулмански хора са слуги на ходжи. И ходжа каквото казва, те това правят, те не знаят ислам. Той също пиеше и той казале, че преди да приемам Ахмедия джамаат, аз съм гледал един сън, че аз чиста в една джунгла различни храсти и в много трудно имаше, но накрая аз съм успял да чиста тези храсти от джунгла. И гледам в сън, че аз съм в едно много прекрасна земя, който блестише. И той е гледал на тази земя на един много набожен човек и с него са неговите последователи. Той човек е гледал, че този набожен човек с последователите кани към него. Казва, че ако искаш спасение, тогава ела при мен. Този набожен човек е викнале на него и той казале, че така аз съм гледал този сън. Преди да приемам Ахмедия джамаата, 3 пъти съм гледал същия сън и после съм с цялото доверие съм влезнал в джамаата Ахмедия и след когато той е влизале в джамаата Ахмедия, показали са Ахмеди хора на него снимки на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и на халифите. Той, когато гледале снимка на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам на обещания Месия, и веднага той е изненадале и казале, че същата снимка е на този човек, който ми е каниле към него и е казале, ако искаш спасение, тогава ела към мен. И след приемане на джамаата Ахмедия голяма промена имаше. Той 5 пъти е молиле, той е участвал всичките планове на джамаат и всичките чанди. И той сам е училе, въпреки че е биле много възрастен, училе Коран Карим на арабски. И след това той на другите деца и на своите деца е училе Коран Карим. И значи той е училе на
стари години и после той е училе на други хора, той е му сина, че той е завещавале своето богатство и тези негови близки хора, които са те гледат в него голяма промена. Те казват, че ние, когато гледаме, не може да вярваме, че този човек преди пиеше и вършише лоши дела и сега е толкова добър е станале. Така също от Гембия един учител е писале. Той е писале, че аз много малка възраст, когато аз учиха от католицкото училище, тогава съм бил много малък. И вижте как Аллах Таала показва знамение на деца, също той е казале, че една стара къща, където има много малка светлина, спия и когато в сън съм гледала към покрив и покрив нямаше, от небето, към небето гледам и един човек гледам, той има червен шал и златна шапка и този човек слиза от небето към мен. И той е така рецитира друг шриф Аллахума салли аля мубарик, както ние Ахмади хора рецитираме, както Хазрат Мухаммад саллаллаху ни е учили да възхваляме на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Той казале, че когато съм станал пак съм сънувал, когато съм станал 16-17 години, че аз съм влизал в този от стара къща но този къща е вече била има ремонт и е хубава къща, зелени и прозореци и врати са били, бяли стени. И аз това казвам, че този стара къща, където само обида имаше, като стара къща никой не обръщате внимание, сега този къща е красива и аз да излизам от къщата преди да излиза собственик и този гледам, че собственик ми викале и аз казвам, няма да идвам, докато ти няма да ми казваше, че кой си ти. Той казва, че последно време аз ще идвам. Затова искам да ти казвам, че няма да отказваш от мен. И аз съм тръгнал с него в офиса и там имаше като лаборатория и като инструменти на лаборатория. И той е казале, той казале, че аз в сън съм обичал на този човек и казвам, че ти живееше сам в този къща. И той казва, че моя план работи за всеки човек, който е самотен. Аз винаги съм на събрание на тези хора, които са самотни. И той казале, когато аз отворих очи и заради обичта на този набожен човек, моето очи плакаха. Той казале, че аз съм чувствал негова самотност на този човек, който живееше в тази красива къща. И когато аз съм приел бед съм правил, когато съм влезнал в джамате Ахмадия, тогава този човек е казале, че от дете и когато съм вече пораснал, аз съм гледал същия човек в сън. Когато съм гледал, това е снимка е била на Хазрат Масия Мауд алейхи салам, значи в сънувале. В Танзания един човек е Мухаммад Али Сахеб, че един бял човек е водил молитва на негова и той след него е правил молитва. След няколко дни, няколко хора са дошли в нашия джамия и са гледали в снимка на Хазрат Масия Мауд алейхи салам в джамия и са казали, този човек е, който е водил моя молитва и е правил бейт. След когато той е станал в джамате Ахмадия, влезнал, той имаше много трудности и много проблеми. В африканските държави също има различни проблеми и неговия баща е отнеле от неговото богатство, следство, не е дале част от следство. Той е отишъл на друго място. Баща, който казале, че няма да давам от имота си, това е било един декар. Аллах Таала е след джамате Ахмадия, когато той е влезнал в джамате Ахмадия, Аллах Таала 6 декар земя е дал. И той е напреднал в своя вяра и винаги той проповядва. И чрез негова проповед в около 6 джамати той е създал чрез своя проповед.
वहाँ उस माहौल में 2003 година една случка има от Буркина Фасо, африканската държава. Едно село има Тотама. Един младеж е писале, че преди да влизам в джамата Ахмадия, че неговия баща преди да почине, той е съветвале на него, предупреждиле на него, че ако слушаш за обещания Месия, въобще няма да колебаеш и веднага да приемаш. След този съвет баща ми е починале. Аз много съм мислил по този въпрос и съм правил нафъл намаз много, че Аллах покажи ми истина. Един път аз гледам в сън, че аз отивам към града и гледам всички хора един с друго карат, има много кръв и аз попитах от един човек защо карате. Той е обърнале към мен и със силен глас е казале на другите, че вижте, на него никой не убива и на него да биете и на него да убивайте. И близо имаше възможност, че те всички са обърнали към мен да ми биете, но един човек веднага ми е дигнале на ръцете като едно дете и отишеле далече от тези хора и на един път той е оставиле на мен и аз този път отдалече се гледа много, вървише на много далече и гледам една джамия там, по пътя съм вървил и влизам в джамия, там имаше арабските хора, които проповядваха. След този сън, когато този човек е дошъл в нашия център, той е гледале минаре също, джамия също, двама души пакистански също е гледале и гледале снимка на обещания Месия на Хазрат Масих Мауд алейхи салам и с цялата сила той е казале, кълня се в името на Аллах, този човек е, който ми е дигнале като на ръце като бебе и ме спасиле от тези хора. Заради него, той е както е влезнале в джамата Ахмадия, заради него един имам е влезнале и след имам и много други хора. Цялото село е станале Ахмади. Сенегал, Касаманс място, Емир Сахеб е писале. Той е правиле на негови последователи са 123 места. Той е казале, че аз съм чрез един сън съм станал Ахмади. Той е слагале ръка върху Коран и клетва е взел. И той казва, много години е минало, един сън съм гледал, но чрез моя сън аз съм търсил имам Мехди, че обещания Месия и е казале сън, че аз съм гледал, че калма тайеба ла илаха илаллаху Мухаммад Расулуллах е паднало на земята и всички набожни хора и ходжите и духовни водачи дигат калма, но никой не успяле. След малко гледам, че един много набожен човек казва, че на него име Мухаммад Ал-Мехди е и той е дигнале калма сам и високо е дигнале калма. И Амир Сахаб е писале, че когато той отишеле при този човек и отишеле на неговия къща и той е слагале плекат в стаята и върху плакат е писал арабски думи. Писале, че обещания Месия се казва Хазрат Мирза Гулам Ахмад Кадияни и така Аллах Таала от далечни места на света показва чрез сънища истина и тези хора влизат в джамата Ахмадия. Хазрат Масих Мауд алейхи салам, чрез когото истинността на калма света разбира. Днешни, които ходжи има, те са опетнили на исламското име. От Алджазайр един приятел Абдулла Фате Сахеб е дошъл в център и имаше едно събрание за въпроси и за отговори. И след събранието той Хутба Илхамия и Ал-Худа на Хазрат Масих Мауд алейхи салам книги са дали на него и когато той е челе тези книги е казале, това не може да има някой лъжлив човек такива книги да пише. И след това той е вързале една кърпа като чалма
И той е казале, преди няколко време аз съм гледал един човек в сън, че един човек е бил, негово лице блестише, светлина имаше. Когато са показали снимка на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам на обещания Месия и не са казали, че той кой е, на снимка на кого е, и той сам е казал, че той е същия човек, на кого съм гледал, и той е правил бейт и влезнал в джамат Ахмедия. खड़े हो गए और कहा कि ये वही शख्स है जिसको मैंने ख्वाब में देखा है और फिर बैत करके जमात में दाखिल हो गए Финландия един човек е казал, че баща ми е починале и след няколко месеци аз гледам един сън, че баща ми спие в гроба и един гроб се дига горе и един много набожен, красив и човек излиза. Неговия брада е черна и лицето е много красиво и блести. Негово гърдите пишеше име, който аз забърбих когато събудих. Този набожен човек излиза от гроба и хваща моя ръка и отива на друга страна на гроба. Аз върва с него и гледам към баща ми и след 6 месеца той е казал, че аз търсих канали, сателитни канали и гледам изведнъж МТА, нашия джамат Ахмедия канал, съм гледал. И с него имаше Хилми Сахеб и Мустафа Сахеб. Той е казал, че след няколко дни в същото предаване са показали снимка на един човек. Този човек е същия е бил, на когото аз съм гледал в сън, че на този набожен човек, който е бил, това е снимка на него, значи тази снимка е била на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, на обещания Месия. Сенегал, един Ахмеди, той е гледал на небето двама набожни хора. Той е казал в сън, не може да разбера, че кой е от тях е Мухаммад саллаллаху. Той е мислил, че една снимка е на Хазрат Мухаммад саллаллаху и една снимка е на обещания Месия. След малко една снимка изчезва и друга снимка много близо идва до мен. И тази снимка, който е близо е дошале, и тази снимка говори и казва, аз съм обещания Месия. След сън Умар Бас Сахеб, който е бил от Сенегал, който е писал, той е казал, че аз вярвах, че имам Мехди е дошале, значи нашия мисионер пише, че когато ние сме пристигнали на неговия град и сме срещнали и сме показали снимка на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам на обещания Месия снимка, и той е казал, същата снимка аз съм гледал на небето, и той е влезнал в джамат Ахмедия и станал Ахмеди. От Дамаск, Шам, един човек имаше разбрале на джамат Ахмедия и той е следиле, че той е казал, че аз съм всичките книги съм чел на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и много съм учил от Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Неговите книги като магиосват на мен, след това съм правил истихара, значи молитва е правил и е слушал един глас, който рецитира един стих от Коран. И на втора страна Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям аз съм гледал. Превод е, че нашите хора, един човек има от нашите хора, че ние сме дали милост на него и много знание сме дали на него. И след това той е писал, че аз съм гледал в сън на Хазрат Мухаммад саллаллаху и попитал съм от Хазрат Мухаммад саллаллаху. И Хазрат Мухаммад саллаллаху е дал отговор, че заради раздорите на този време само и само Мирза Гулам Ахмед може да спаси на теб, значи обещания Месия. След това съм казал на моя съпруга, че ти да правиш истихара, значи дуа. И тя е какво е гледала, че Мирза Гулам Ахмед е най-набожен човек, избран от Аллах Таала. И той е казал, че аз в сърцето имаше доверие, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е обещания Месия.
но не съм казал, че моя семейство сами да мислят, за да не върват зад мене без да четат, без да проверят. И аз исках, че тези врагове, които са писали книги срещу джамаата, това да чета. И след това той е с няколко приятели, той е влезнали в джамаата Ахмедия. От Еври Кост един село има Шенгала. Той е казал една чудна случка. Той казал, че аз съм разболявал от епилепсия. Много съм лекувал, но нямаше никакво подобрение. И ходжите са казали, или ясновидки гледарици, че тези хамели или маги слагай върху тялото. И един човек съм сънувал, много набожен човек, той е казал, хвърли от тялото. И той е отвързал от всичките тези маги или хамели от тялото ми. От тогава до днес аз съм лекувал и без лекарства. И аз съм приел когато съм гледал този сън, аз съм приел на имам Мехди. Когато това съм слушал, аз разбрах, че аз вярвам на имам Мехди и влизам в джамаата Ахмедия. И когато са показали на него Хазрат Масих Мауд алейхиссалам снимки на неговите халифи, и той веднага е посочил и казал, че този набожен човек ми е казал, че аз да не слагам върху мене маги или хамали, такива неща. И тези всички неща, лошите ходжи са правили разни пропаганди или бизнес за себе си. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам само заради това е дошъл, че лошите неща, които са влезнали в джамаата Ахмедия, да изчисти исламска религия от тези лоши неща. От Абу Даби един човек, шейх Сахеб, е писале, че колко книги имаше възможност, аз съм чел на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, и освен това МТА предаване и едно арабско предаване Хаварул Мубашир. Аз съм разбрал за джамаата Ахмедия. Началото въобще не интересуваха, даже негативно чувства имаше към това. Но когато съм чел внимателно тези книги и съм гледал предаване, моето сърце е било спокойно. Сега две начини имаше пред мен: или постоянно да чакам като лъжа Исус Христос от небето да слеза, и преди него антихрист, който само и само и след това каквото хора вярват, че бесове има, джинове има, или един начин, че да вярвам на обещания Месия, който е показале прекрасното лице на ислама пред света, и на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, и той е защител на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Той е казал, че аз съм търсил помощ от Аллах Таала и съм молил много, че Аллах Таала покажи ми истина и ми води на този път, където който път ти харесваш. И съм чувствала, че моето цялата обичта и интерес е било към обещания Месия. Когато аз съм чел поезия на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, който е било писано от арабски език, тогава сърцето ми имаше търперише от вълнение, и съм казала, че това е един лъжлив човек, не може да пише това, който не е арабски и толкова богат език арабски да пише. И как е възможно, че той да пише толкова богат език поезия за Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, и не може един лъжлив човек да има обичта към Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Така Аллах Таала ми е показал истина и аз съм влезнал в джамаата Ахмедия. Това също от Шам Хари Сахеб е казал, че аз съм много един обикновен човек съм. Аз съм неграмотен, нямам средства и не знам да пиша, не знам да чета. Преди няколко месеца много сънища съм гледал, че моя душа се излиза от моя тяло. И последния сън аз съм гледал, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е дошъл на нашия град и в нашия къща, в нашия стая е дошъл, и в стаята имаме само една врата, но в
сън гледам две врати има. Моя баща стои на една врата. Той ми каза, че Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, кажи поздрав на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям. Аз съм поздравил съм и съм хванал ръка на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям. Тогава един студен и приятен вятър е влезнали в моето сърце и съм бил много спокоен и приятно ми е било. И когато дигам очите, гледам, че в шал на Хазрат Мухаммад саллалаху също под шала на Хазрат Мухаммад саллалаху е също обещания Месия. Той е след сън молиле, че Аллах покажи ми знаци, знамение и Аллах Тала ми е показале моето грехове, че защото аз редовно намаз не съм правил. Аз сънувам, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е дошъл да изкара моя душа и той е ударили на моя шия. И след ударенето има един печат върху моя шия. Аз съм тръгнал с този печат и срещнал с един младеж и на него съм казал, че имам печат от обещания Месия на шията ми и той е казал, че аз също имам този печат. Този печат означава, че знак е на беята. От Алджазайр един човек е писал, че аз съм гледал телевизия и аз съм гледал МТА и тогава съм разбрал, че този истинския джамат е и е казали, аз няма да следа и няма да проверя, защото аз ще върва по характер на Хазрат Абу Бакър, че без знамение той е разбрал, че джамат МТА е истинския джамат, само е слушал, че какво говорят на МТА и тези има и такива добри души, които не търсят никакво знамение и той е казали, аз съм сънувал, че доктор Салахуддин като духовен водач на християните и гледам небето е късале и гледам, че един глас ушам, че на небето, че обещания Месия ще идва и исламска религия ще бъде над всичко. И моя часовник е било дигитално и 1921 число е писано. И то, когато аз събудих и гледах, че 21 часа и 50 минути, аз също съм гледал един сън още, че Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е сърдиле на ходжите и на духовни водачите и Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е посочиле към обещания Месия и казале, той е пророк на Аллах и след мене той е пророк от Аллах Тала. И такъв начин Аллах Тала показва своето знамение на хора. Още един човек значи, това е знамение от Аллах Тала, че далече седи, нищо не разбира и моли. Аллах Тала показва на него своето знамение и води на него правия път. Един човек е писал, че 2004 година съм сънувал, че идва и аз да ти показвам да срещаме с Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям. Той е в сън е гледале, че 1 метър висока стена има и Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям стои зад стена. И после гледам, че между стена и между Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям един мургав човек стои и на негова брада е черна и гъста. Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям посочиле към този човек и казале, че Хаза Расулуллах, че този е пророк на Аллах. И после той е към изток, една светлина има, той е отишъл към светлина, но този човек стои същото място. Той е казал, че след 4 години, 2008 година, аз гледах вашия телевизия и гледам в снимката на този човек, който аз съм сънувал, мургав човек, който стоише с Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям. И то е било снимка на обещания Месия. Още от Курдостан, от Курдия, един човек е казал, че аз съм гледала сън, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам седи в луната и когато гледах МТА предаване, тогава аз разбрах, че тълкувание на моя сън това означава, че това е МТА и аз искам да влизам в джамат МТА. От Ирак има един човек, той е казал, че аз съм сънувала
Санче Хазрат Масih Maud al-Islam je kazal че ти си нашия човек и прави бейт и влизай в джамата Ахмедия. Значи той е писал на мен писмо и е казал, че аз искам да влизам в вашия джамат, приемете ме. От Египет Мохаммад Ахмед Сахеб е писал, че преди да правам бейт, аз бях в тъмнините, защото тези ходжи толкова лоши закони и религия така лош начин обясняват, че въпреки, че тези ходжи също чакат и молят, че един набожен човек, един пророк трябва да идва, но ден по ден лош състояние става на тези мусулмани, така и като други мусулмани. Аз съм бил и съм мислил, че защо правам 5 пъти намаз, защо съм мусулманин, дали има някой създател на света. Мусулмани как ще съберат под една ръка, как ще бъдат единни. Никой не може да ми даде отговор. Аз съм обърнал внимание към християнството, че може християни са на правия път. Аз смених каналите на телевизия и изведнъж гледам МТА, че гледам предаването, че като мусулмани седят, но тези мусулмани говориха съвсем различни неща. И техния канал е било исламския канал, но техния ислам е било много непознат ислам за мен. И когато те са казали, че нашия имам Мехди, обещания Месия е дошъл, който ще убие на Антихрист чрез светлина на Корана. Той ще показва истина и чрез видението на Аллах той е получил титла от Аллах за имам Мехди и така нататък. Той е казал, че такива неща съм слушал и много съм мислил и до няколко дни моя глава имаше болка и той е казал, когато малко съм бил спокоен, тогава аз съм казал, че още няколко предаване да гледам, но същото време съм мислил, че много ходжи казали са на Ахмеди хора, че те не са неверници, те не са мусулманци. И той казал, на различни ходжи съм питал и те са наричали на Ахмеди хора неверници и кафир на... И после аз съм мислил, че всички пророци са наричали, обиждали, хулили са и са обиждали магиосници и лъжливи. Хазрат Мухаммад салам самия е казал, че след мен моя народ ще бъде в различни групи, в много групи. И след това Хазрат Мухаммад салам е казал, че исламска религия ще изгаси, но после пак със цялата сила ще бъде над всичките религии. И после въпреки, че с всичките трудности Хазрат Мухаммад салам е обяснил и е дал обяснение за обещания Месия, накрая той е писал, че аз съм правил молитви постоянно 5 пъти и съм рецитирал Коран и съм казал, че Аллах, покажи ми истина и гледам, че Хазрат Масih Мауд алейхиссалам е правил един джамаат и той е имам на този джамаат и този имам джамаат върши дела чрез Коран и неговия господар е Хазрат Мухаммад салам и той е обяснил за истина и той е от ислам добрите неща е обяснил и лоши неща е махнали от ислама, които са влезнали от хората. И когато аз съм чел на Джамате Ахмедия литература, тогава съм гледал, че няма нищо лъжа, няма измама. Това е истина. Значи аз съм обърнал внимание и сърцето ми вървише към това. Това е в Коран Карим писано и това е Хазрат Мухаммад салам е проповядвали и последователи са вярвали на Хазрат Мухаммад салам. В хадисите, когато съм чел, тогава на хадиси съм гледал, че за Хазрат Масih Мауд алейхиссалам са. И този човек, който не е чел литература на Джамате Ахмедия и само е слушал от ходжи приказките, те не знаят нищо. Значи наистина този човек ще очудва учението на Джамате Ахмедия. Той казал, че без съмнение на Хазрат Масih Мауд алейхиссалам доказателства са много силни истински и той казал, после пак съм продължавал да моля и 2007 година съм гледал две сънища. Постоянно съм гледал тези сънища, чрез който обещания Месия, истина на обещания Месия Аллах Таала е показал. Един сън съм гледал, че Хазрат
обещания Месия जिससे हुजूर अलैहिस्सलाम की дава плод, един зелен плод на Хазрат Мухаммад саллаллаху и той казали, аз веднага съм правил бед и след това моето положение е одобрило много. От Гембия, африканската държава, един човек който е бил като кемет на и той гледали, че двама души са дошли и те са казали, че време е на обещания Месия и обещания Месия е дошъл. И всеки път тези двама души са в сън са появили и той казали, Декар, който от Сенегал, че един човек е дошъл с бързия кон до мен и е казали, че двама души чакат на брега на река и когато съм пристигнал при тях, те са гледали един на друг и са казали, че от тях един човек са посочили и казали са, че това е имам Мехди, обещания Месия и нашия Ахмеди хора е отишеле при него и са казали, че ако снимка да ти показвам, дали ще познаеш, че той е гледал снимка в нашия джамия и казали, че да, същия човек аз съм гледал и това е снимка на същия човек. И втория човек, който е гледал на двама души, нали са чакали на него на брега и на една снимка един е бил от тях Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия и втория е бил втория халиф на след Хазрат Мухаммад саллаллаху и е казали, че по снимките е гледали, казали, че тези двама души аз съм гледал в моя сън. И той казали, че още един сън ще пиша, че тази вечер аз съм сънувал, че нашите проповедници са отишли на село и са показали снимки на него и той казали, че днес аз съм гледал сън, че двама души са дошли с кола и ми показват снимките на тези двама души, които отдавна аз гледам чрез сън и аз съм казал, че някои хора ще отиват гости и аз съм чакал и вие сте тези двама души, които Аллах Тала ми е показали в сън. Вие сте дошли на вечерта при мен. Моя сън е избъднал и той е много силен глас. Е казали, че аз пред всички хора претендирам, че Аллах Тала ми е казали, че имам Мехди, обещания Месия е дошъл и джамат Ахмедия е истинския джамат. Калаб Забир Сахеб от Алджазайр е казали, че аз съм гледал на малки години един сън, че една бяла ръка ми казва, че дай своя ръка в мен, за да вземам с теб, но аз се страхувах и притеснявах. Този сън аз почти съм гледал на цяла година и накрая аз съм слушал на тази бяла ръка и с ръката има един човек, който личи, че много силен човек. И бялата ръка водише този набожен човек след няколко години. Аз гледам, сменявам канали на сателитни канали, гледам МТА и гледам, че същия човек аз съм гледал на този човек, който казваше на ръка, че да бъде с мен и аз съм гледал на снимка на този човек в телевизион канал и аз съм Аллах Тала ми е дал знак, затова аз да влизам в джамат Ахмедия. Този човек, който бял човек е бил, това е бил Мустафа Садък Сахеб и който на него казваше, че вземи при мен и той е бил. След това има един човек от Ирак, Малък Сахеб. Той е казал, че чрез МТА аз съм разбрал за джамат Ахмедия, когато още нямаше арабското предаване, не е почнало. И той е казал, че тогава четвъртия халиф, аз съм мислил водач на буддистите, но когато четвъртия халиф е починал, ние сме гледали, че светлина има на негово лице. Ние всички хора сме казали, защо не е бил този човек мусулманин. Въпреки, че
че ние сме мислили, че той е будист, ние цялото семейство е плакало. Изведнъж ние сме гледали MTA предаване, тогава ние сме гледали тези хора са Ахмеди. Моя жена е гледала сън и е станала Ахмеди. Аз гледам, че Хазрат Али дава на моя съпруга няколко формуляри и моя жена е гледала тези формуляри са за бед и втория сън тя е гледала, че обещания Месия е писала едно писмо за името на моя жена и този в писмото пише, че който човек влиза в моя дом, той е от моето джамаат. И след това моя жена е гледала много такива сънища и моя дете и моя снаха след 3 месец и след третия ми сън, моето снаха и моя син са станали Ахмеди. И той е казал, че той в сънувале, че Наджеф град, ние сме разбрали, че имам Мехди е дошъл. 3 души приятели ние отиваме при него в сън и сме попитали, че ти имам Мехди ли си да праваме бед. И той е казал, не, аз съм един духовен водач. Имам Мехди е дошъл в Кадиян в Индия. И третия сън той е гледал на мен, значи на Хазур. И казали, че Хазур един много високо място говори с много голяма тълпа на хора и само аз близо бях до вас и гледам на вашите дрехи, вашия сако и гледам, Субханаллах, как е възможно, ще се обличал на имам Мехди дрехите и след когато вашия реч е свършил, значи на Хазур речта, и Хазур е слагали, вие сте слагали на ръка на моя глава, този човек е писале. И Хазур е попитал дали вече сърцето ти е спокоен, дали вече вярваш. И аз съм казал, че вече вие сигурно сте гладни, идвайте да ви черпа. И така Ясин Сахеб, Ясин Шериф Сахеб от Сирия, той е казал, че аз съм писали на мен и казали, аз искам да ви казвам, че Аллах Тала след бед, без брой блага и беркети ми е дале ислам и мусулманите състояние. Аз много притеснявах и възможно е било, че аз да умирам от този болка. И един човек съм срещнал и той е казали, аз съм последовател на един много голям ходжа. И той после този човек е казал, че аз съм Махди. Аз съм гледал на него, че той е бил лъжлив човек и аз пред лицето му съм казал, че е лъжлив си. И след това той е починал в един инцидент със своя съпруга. Той е казал, че аз не съм бил вече имам и съм седнал вкъщи. Аз вярвах, че аз съм на правия път и съм казал, че кога ще има този кратък живот да свърши и вечния живот да получавам. 10 години аз съм тъгували, чувствам болка и Аллах Тала ми е показал знамение. Чрез тези знамения сърцето ми е било спокойно и на юни месец аз съм отишъл на Мека да правам умра. Първото умра съм правил от Хазрат Масих Мауд алейхи салам, след това за всичките халифи. Аллах Тала да приеме тези поклонения. И аз съм, преди да ставам Ахмеди, 4 души съм гледал в сън и аз съм казал, вие сте на много високо ниво, вие сте много набожни хора. От тях един човек е хванал моя ръка и аз съм казал, кълни се в името на Аллах, дали ти си вярвал на пророк и на Аллах и дали вярват, че исламска религия е истинска религия, че той толкова пъти е повторил толкова силен глас, че аз съм гледал на неговите вените на неговия шия. Един човек, който е хванал моя ръка, и аз съм казал, кълни се в името на Аллах, че дали ти вярваш на Аллах и на пророка и величието на ислам признаваш ли? И този човек толкова пъти е повторил, че аз гледах на неговата шия, вените на негова шия и аз съм казал, че от днес аз също съм Ахмеди. И след това съм гледал, че той е писал на мен писмо, че ние когато
гледах в сън, че вие сте дошъл, значи Хазур е дошъл. И после вие да отивате, гледате към мен и отивате на изток. И той е казал след бед, аз гледах сън, че където всички души чакат съдния ден. Там съм, един човек е казал, че гледам обещания Месия. И един човек е казал, че който иска телефон е на ръката на обещания Месия, и един човек е казал, кой иска да говори по телефон, той да отива при обещания Месия. Якубе, град един Ахмади, е бил много слаб да дава чанда, значи редовно не е дале чанда. Време на време хора са отишли при него и са предупреждавали, са съвети са дали, обяснили са, че чанда да бъдеш редовен на чанда. И Мураби Сахиб е писали, че накрая ние трябва да молиме за него. Но след няколко време този човек е дошъл и казали, аз съм сънувал, че сънувал съм на Хазур в моя сън, че аз съм отишъл, Хазур е отишъл при него и съм казал на него, значи Хазур е казал на него, че прави чисти сметки на твоето чанди и мислиш, че много са, но дай тези всички чанди, които не си дал. И след сън той е казал, че той е отишъл и всичките чанди, които не е дале, той е дале. От Ал-Джазайр Момин Сахиб е писали, 6 месец преди той е разбрал за Джамат Ахмадия. И аз съм разбрал, че обещания Месия е истинския обещания Месия, значи Аллах Тала. Аз молил съм от Аллах, Аллах ми е показал две сънища. И първия сън аз съм гледал на Хазур в сън и казал, той нагледал на мен. И аз нямам думи да обясна за съня в думите ми. И после той е писал, че аз съм гледал, че той е плакал. И ми е казале, значи Хазур е казале, че той е плаче и попита от Хазур, че какво трябва да правим. И Хазур е дал на него 2 формуляри за бед. И той, когато е събудиле, отвориле на интернет и точно тези формуляри бяха в интернет. И той е правиле бед. И той е казале, че от тогава опитвам да има голяма промена в мен и чувствам, че имам промяна в мен. Аллах Тала на тези всички набожни хора, на добри души и на добрите сърца, които всека година гледат знамения от Аллах Тала и влизат в Джамат Ахмадия, както Аллах Тала на тех показва правия път винаги. Аллах Тала да дава на тех, че те да бъдат постоянни и силни в своя вяра. Аллах Тала да дава успеха в техната вяра. И от нас всеки един Аллах Тала да увеличава вяра. И на всеки един Аллах да дава възможност, че ние да изпълняваме на обещания Месия всичките съвети, и ние да участваме, ние да бъдем от тези хора, които получават блага чрез вярата на Аллах и на Неговия пратеник. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء
والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر